Здравейте! Аз съм Люци Стойчева, а вие сте с Trend of the Week. От много дълго време искам да опитам козметика, която е направена от шафран. Изключително приятно изненадано останах, когато разглеждах един от последните броеве на модната библия Vogue. Освен на неговата много коментирана корица, там успях да намеря и козметика, която е направена от шафран. Още по-щастлива съм, че марката, която произвежда тези козметични продукти, е българска. Крозия БГ е козметична компания, която произвежда козметика от шафран. Те не само правят козметиката, но и отглеждат суровината. След много дълги изследвания и проучвания на лаборатории в чужбина, всъщност се оказва, че в България имаме идеалните климатични предпоставки за отглеждане на шафрана. Любопитен факт е, че шафранът цъфти само през есента. Само през 2 до 4 дни неговите цветове се разтварят и тогава прекрасните му семена се събират. След това следва един много дълъг процес на събиране, сушене, преработка, докато получим тези прекрасни продукти. Абсолютно всеки един от продуктите на Крозия БГ е дерматологично тестван и получава оценка Excellent от Дерматест в Германия. Серията Brilliance на Крозия има цели 5 продукта. Това са дневен крем, нощен крем, серум, околоочен крем и мицеларна вода. Започвам с дневния крем, който освен шафран съдържа над 150 съставки, които имат благотворно действие върху нашата кожа. Също така продуктът може да се похвали и с една много добра UV защита, която е изключително важна за всеки ден от годината. Знаете, че когато използваме дневен крем от една марка, добре е да използваме и нощен крем от същата. Тук идва и нощният крем на Крозия, който е изключително добър в борбата с старенето на кожата. През цялата нощ той я хидратира благодарение на действието на кадифеното цвете на шафрана и успява да изглади бръчките, дори на места да помогне да изчезнат пигментни петна, ако имате такива. Продуктът е много лек, не утежнява и не омазнява допълнително кожата. Следващият продукт, който искам да ви покажа от серията Brilliance, е околоочният крем на марката. Освен че много инфлуенсъри използват такива продукти, той наистина е много добър и озаряващ, като успява да се грижи за така нежната област около очите. Успява да заличи бръчките, да я хидратира и, разбира се, да предотврати появата на нови. Неговата сила е регенериращото действие, което се появява благодарение на наличието на шафран и в този продукт. Както виждате, опаковката е изключително компактна и малка и позволява да се носи в травел сетове и навсякъде с нас. Следващият продукт, който ще ви представя, е серумът от серията Brilliance. Наистина едно бижу. Регенериращ, озаряващ, изключително добре се съчетава с останалите продукти от серията и успява да подмлади кожата ни на клетъчно ниво. По този начин бръчките намаляват и успяват да повдигнат кожата. Всичките прекрасни свойства, които имат шафранът, са съсредоточени в този красив продукт. Последният продукт, който ще ви представя от серията Brilliance на Крозия, също е изключително важен. Това е мицеларна вода. За къде сме без нея? След всеки един ден, в който кожата ни е изложена на различни замърсявания, на козметични продукти, трябва да я хидратираме и почистим добре. Тази мицеларна вода прави точно това, без да изсушава кожата и отново съчетана с всички останали продукти на марката, успява да развихри своето благотворно действие. Всички продукти на Крозия БГ можете да намерите на техният сайт. Още по-прекрасно е, че ако решите, можете да направите и подарък на любим за ваш човек или на самите вас. Има един прекрасен сет, в който от брандът са събрали всички продукти заедно. Виждате, че той се разтваря точно както шафранът, когато цъфти. Както разбрахте, тази седмица на мода е шафранът.
Знаете, че имам пророчески способности и мисля, че това страхотно растение и козметиката, която се произвежда от него, ще е актуална още дълго време. Зарадвайте себе си или хората, които обичате, с козметика с шафран от България. Продължавайте да гледате Cold Fashion и бъдете модерни. Чао и хубава седмица от мен!